Какво са хора, аз съм Чичо Керпеден и това Добре, аз джойвам с сините. Това е Shadow Croissant. И играме Rocket League. Играем лигата, ракетната лига ще играем. Тук коли, футболски коли. Аз съм оранжеви, така са Join. Аре бе. Опа, не Join Blue е. Ауто, Join Orange. Аз забравя как се играе, аз сети се. Напред караш се. Аре, къде си е? Бум! Аре, той ще ми вкара! Ооо! Ама ти как си, бе? Ти кое ниво си? Ти игра ли въобще? 6 или 8. Ти си играл ли? Ще кога зи? Опа! Ма сериозно ли, бе? Изи пизи, репортер! Ама ти сериозно ли, бе? Айде, що не ми дава? Какво да ти дава? Защото аз трябва да го скипна също. Тая топка, що е настрани? Ти къде си? Ти ли си настрани? За да вкараме толкова с лесно. Чай сега, ти на каква камера си? Болкам или другото? Откъде я знам, бе, някой тук цикам. Ага, добре. Чакай, обърка вратите. Да, опа, аз пък какво правя? Чай се. Опа, не, по-добре не е на тая камера. Как вратите, фак? Тая. О, кой е? Ма сега ще стане аз става трепав! Чай се! Ой, бич, плиз, е! Fuck you! О май гад! Как можел там да изпустиш? Мълчи ти, бе! Чай се. Оп. На другата посока. Как така? Какво е? Как изпусна? Ти как изпусна, мале, как изпусна ти? Така. О май гад! Ето и трябва да го играем често, това е злато. Чай да ми сега главата. Ей, как изпусна, видя ли са? Аз съм човека дъга. Ще бах ти готина такова, моите е някаква с... Да, зато и ти как да се направиш. Виж какво Аз стана. нямам нищо отключено. Теле, first touch. Сега ти дака моята врата. Я бягай от тук тъпа топко. Ти пропусна, не са гази в мене. Сега ако вкарам пак... Мале, ти ма вздревия кукундрела. Така. Ти я избута сам. Ядъри се. Ама ма взриви кучи мръсно. Виж, ти избута мене, аз избутах топката и гол. Двамата влязахте вътре в това. 2-2, така си видиш. Опа. Да, ето много път ставате, чуждите отбори да тако. Опа, добре, че скочих, нали? Ти някакъв такъв баска смета от началото, как ще... Чай се. Оп, какво правиш, бе? Не към моята врата. Да, че и питаш. Оп. Ма секинко та бутам ти като парцаля на кукла. Чай се. Аре, та видим, шопа е, кунди. Аре, ама ти не риташ. Оп, мале, как ще пропусна, бе? Ти си, той е бат тъпата, мале. Айде! Не знаеш, на CS си имаш такива карти. Опа, пак ти изхвърли човек. Как ти изхвърли само? Да. Ама аз този път не скочи. Ма той не може. Не дей! Как бе, ти имаш 3 точки. Пак изпусна. Ти имаш 3 точки, как да ни дейкаме? Чакай, нема бутай, бе. Трябва ми буст. Аз не я виждам, бе. Да, трябва да играя на друга камера, значи. Не отвери вратата! Не дей! Чубан така фелатка. Ти ги обираш всичките буст, аз нищо не правя. Не! Това спа. Не отвери вратата! Те, Бум! Това време нещо много бавно минава, бе. Да, защото сме двама. Така, значи трябва да скачам, защото ти не знам. Не знам какви неща правиш тук. Мале, ти как? Човек, как те пропуснах, бе? Да. Ма аз тук като флегма съм, не знам, направо нищо не правя. Чай се. Никога! Чай се, гледай, Роналдо, бате! Роналдо. Направо Пивалдо. Не ритай на там, бе. Ти са с буста. Човек, стига, бе! Как така ги изпускам толкова мазно? Тото е много трудно, мене ме е страх направо. Чай се. Не! Ти я вкара пак! Хеттрик. Мале, сега трябва да ти вкарам един. Аре, стартирай. Ти го скипна. Ко? Ти го скипна, давай. Да. Така. Къде отиде, бе? First touch. Чай се. Пази се от моята топка, ей. Мале, къв си бава, не ти кът мене. Аз не знам какво става.
Да, знам, и аз много... Ко направя? Чай се. Не! Аре, бе! Моля се, лекенко! Лекенко, моето момиче, лекенко! Лекенко! Ау, фак, ето, знаех си, че не става. Що право на мене, ти пък и ти къс. Не, бе! Стига, бе! Стане отвори вратата, без фейл, бе, брат. Стига, бе! Как мисля, не! Аре, бе! Като бавно развиваш ти сме вата. Знам, аз съм по-от тебе обаче. Аз направо трифера ти казвам. Кът бавно. Не ме оздървя, бе! Ти се бати грездия, как ще ме оздървиш, бе? Чакай, обърках вратата. Удрей там, удрей, шопай, шутай, шуркай, чуркай. Как се мяташ кът кучи, кът простакеса се мяташ направо. Чай се, опа! Чакай, бе. Обърка вратата. О, мале. О, мале. Дай, Сега се представи коментарите на хейтърите отдолу. не то, човек, това да не е толкова лесно, бе. Не знам, то въобще не е лесно, ама нали знаеш колко са... Сега, опа. Не. Чай се. Не се напрягай, моля се. Скъсаш някой... Не. Скъсаш някой кондур. Да не идваш отзад ми. Оп, пак няма мога, нали? Уоу! Чай се. Да, аз се путкам към мен и я пушам. И я бия. Скок! Човек, не, стига, бе, не ще мога да отиде, кой е това? Мале, трябва да разбия, ти ма шибна колко пъти. Чай сега, 30 секунди ремейник. Аз ще искам реванш, ти знаеш таз? Да, шибаме 40 пъти, ти пък и ти. Да, точно, да. По 5 на 3 последния момент. Омага. Помни ми и ти веднъж, бе. Ко да направя? Помни ми и ти веднъж. Да ти помня, ли? Да ме бумнеш. Да та бумна. Сякаш топката е 300 килограма. И се, бе. Чуваш ли как публиката вика? Да, чуваме. Колю! Колю. Така, дай сега реванш набързо. Achievement взех, бе. Drops in the bus in the bucket. Боди. Който и? И така, хора, време за реванша. What? Вече готово. Бум. Този път не Първо стана. докосване. Този път не стана. Да, ти как всеки път баска с метлията рец. Как се шибаш, ама. Опа, много се шибаш, чай сега да взема това. Опа. Пази са от тука. Не, разкарай се. Не знаеш на старите игри на това, като взимаш джойстика и се накланяш с него, нали? Да. Аз сега правя същото. За всичката и клавиатурата и се накланям тялото така. Не, това е брутално, трябва да... Да, направо не знам какво да кажа. Значи, трябва да го ляво долу, което ти пише, Болкем или друго ти пише? Болкем. И аз съм на също. Чай сега. Мачикам си. Като неандерталци се мата. Като си. Чай сега. Значи няма са на Болкем, значи то ми е проблема. Айде, бе. Сега. Чай сега, нямам горило я. Ти как я пропусна? Чакай. Скачам отгоре. Не от голията, не пипай! Не пипай! Не! Така, мислиш, че няма влезе. Ето ме ще ръкосам някакво. Я да видим, я. Ма ти си сакати. Аз мислих, че ще ми... Отпаза догоре, кадърни неки нереални стават, омайга. Аз много трипера, аз ти казвам тук ужас. И тъй се накланям. Това беше брутално. Трябва да се учим да скачам. Така някакво... Пак ли ме... Да, ти си човек, така е. Аз исках да я бута настрани, бе. Не, без филма има. Трябва да съберем отборката поне 2-2 или повече и спринта и други такива някакви, да виж какво става. Спринта не иска. Не иска ли? Той той не знае кой иска. Иска, бе. Пази се, бе. Му хареса играта, ли? Не го знам. Той пак. Как може така? Опа. Да идва да играе тук. Май. Къде съм? Не знам, в Шотландия. Къде е топката? Айде, как назад шутира, бе? What the fuck? Чай сега. Да, нали? Колко ти? Как се примяташ? Ти си направо и баси цирка. Пълен, нали? Да. Чакай. Пазен. Кога във вратата? Не! Бега. Требала! Значи тук табието там. Не. Чакай, има време. Има време. И отгоре ти играе честно, ни те шибам въобще. Кой да те правил? Кой да те правим? Започвам да те шибам. Започвам. Да. Абей! Кога? Разкарай ми се. Разкарай ми се.
Ма аз се разкарах, аз бях на майната, чака на мундата си. Чай се, топката. Аз се удрям. Ко правиш, ма, кюфлек? Не, пак и вратата обърках, бе! Стой, Топко! Не! Да, Къде отиде? Така, бе, това е гола. Аз при Кога, бе? Да, с другите бяхме играли много пъти. Да, бе, знам, аз това ми е за първи път, нали, да игра срещу някакъв човек. Аз съм играл там много пъти, примерно, обаче Е. въобще не мога да играя, не знам. Да. Поне имаш опит, аз и това нямам. Аз не съм опит за рато и някакво такова. Опа, какво стана? Аз съм в твоята врата. Ти Айде, роди, айде. сега, бе. Нямам буст. Не е така да си. Стига, бе, как си спусна от тука, бе? Бате, видели кафел. Къде Не. тръгна, бе? Виж, Горе, Къде- Отгоре. О, какво правиш? Не! Пак ли? Не! Коля! Човек! Кетно на моето пиче. Не! Та игра, гледай, човек, гледай как мина. Не са фърлете като кефала. Тя да пия вода сам. Шет ми кари. Ето, Като секунда. кефал. Опа, Не. няма време да сърбам вода. Да, виж. Вие, видя ли го? Чай Това са. ти викат носорози. Ама защо? Защо пак към моето? Не! Изчезвай! Ти са фърли вътре почти. Едвам. Знам, не са фърлете и с коката. Не са фърли чак така. Не, бе, Айде. кучи. Как са Не. фърли? Буста ми. Аз нямам никакъв. Ти. Опа. Пак! Къде е направил? Не виждам. Аха. Естествено, че няма да я пуснеш в правилната посока. О, човек. Поне един гол ми дай. Да, този пак миналата игра ти даде 10. Бе. Не бяха 10. Дай един. Те, опа, не така. Не така. Аре бе, къде е това? Аз не мога да я шибам. Къде си? Айде. Бе! Пази се от тука. Айде! Не, влезна ли? Не! Треньора ти ще има да... Опа! Аз не можа да ударя даже. Тави човек. треньор направо ще си... Оп! Типа, ай стига, бе. Ай стига, Аре. бе. Мале. О ма гад. Не! Аре бе! Не пак и към моята врата, бе! С shift може да се обръщаш, да дрифтваш, да такова с ръчната спирачка, знаеш ли? Да, бе, не. С shift, да, като задържиш. Не! Се фърлят ти, ама аз играя така спокоен той. Стига бе, пак ли бе? О! Не! Аре, пак ли бе, ти ме пода, бе, не е честно! Ма излъска, още един ачивмент. Хейлан Спрайт, още един ачивмент. Не. Ама ти ме избута, бе, човек, гледай са. Какво иска? Мале 6-0. Аз в рата разбирам. Не, без себе, бар. Почти тази игра няма да играй с трио, бе. И също и нас Шивалри трябва да играем. Тя супер якта пак е 1-1, знаеш? Да. Ай, ние трябва да играем, тя я убият супер якта. Човек, спри, бе. Да спре. Разкарай се от тука. Как ме качва нагоре, дан съм ти асансьор. Чакай. Опа. What the fuck, аз лях в гората. Какво правиш тук, Мундия? Един гол, плиз. Не, ама коя е твоята врата? Един гол! Айде! Аз пак, значи, мале, това ма пуснал от другата страна и аз такова помислих, че другата врата е заради и не долу към тия, гледай. Аз направо те оставих. Поне не съм капо! Не си Един капо. почетен гол! Разкарай се! И сега гледаш! Такъв съм такъв, е. Та игра, ако я направят first person, това ще е някакво... Може да се правиш first person, не знам. Не съм сигурен. Не! Спри бе! Не! Не мога да ударя никога. Разкарай Ти си- се. Как не мога да уча, как ти ме учаш, не знам. Аз съм про. Ама само да убивам, а не да карвам. Какво отнемане? Роналдо води топката! Опа! Тука Ти си финтове! бъркал в Тука топката, финтове! Финтове! Не! Изгубих. Това са финтове. Такива мисли не бях виждал никога. Тя това ми да пропуста, как ти правиш. Не, без селвате. Аре пак. Не. Аз съм този път блю. Блю. 96 пинг, я да нас колко имам. Опа. 56. Бах, то сърва, къде се намира? В Австралия ли? Дай сега. Много ми як пламъка. Аре са! Започвам да мачкам! Шипя, ти си гана мръсна. Как можа?
Започвам да мачкам. Ти не скачаш. Качам! А, те ли? Ама, Как тогава? не знам. От синята страна ми върви или не? Не, чакай бе, аз преди... Абе, Да, ти вкараш в синята врата миналия път. Сега сме пак старите отбори сме. значи лост. Да. Бум! Този път няма да има мисове. Мисли. Ти пак и ти. Елата щупя. Кучи, мале как да мислям няма. Значи, направо това е нереално. Айде! Айде! Май са от тука. Айде! Значи, ама. Аре, защо поисках реванш, бе? Зарад те садна. А? Зарад те садна. Като А, за последно. Пак ще иска реванш, тука. Кадърти флег ми. Ау! Аз съм на болкям пак. Какво за той, бе? Абе, Аш, влог. влог ли? Ти си влогър ли си бил, бе? Аз не знаех. Гледай са. Тука. Оп, аз не скачам Тука. Мис. Да. Clear ball. Май на тази игра, за да стана про, не знам какво трябва да стана. Значи са джойстики по-лесно, аз не съм Да, знам. свикнал, да. Пак е мис, бе! Разкара! Май, как е скара? Майко, ще убия! Майко, мила, как е? Контратака! Как е Контратака скарата? и градавате! Ара, ти си лут, бе! Аз скачам много направо. Как е скара? Направо, трябва да го видиш ти. Беше пик, само дам газ! Не! Ама чек ти, как е скара аз направо? Това е за финал, аз избутих направо. Съм бърз тука. Тук no chance просто. Ама ли, как е изкара, ти лут ли си, бе? Това ще се приказва вековия, ще разправяш на децата си. Кака на дядовците си. Къде отиде тъпата топка? Дай! Човек ще му миш. Това беше твоята врата. Да, знам. Някакъв с мене шутира, с мене напада. Ти си нападател, собствен, автогол нападател си ти. Опа, ко би шутуи, бе? Той път направо... Айто и сега го качвам. Ти преди да съм го записал клипа, го качвам. Тряс! Да, мечтай си. Ай ще стрим на GTA 7. Оп, Сигурно. много дрек, кано. Не! Рета тюбка, бе. Ти пака от твоята врата. Поемане! Тука въртиме! Финтове! Поръците. Аре, аз не мога да направя нищо, къде топката, бе. Къде, бе? Опа! Само къфит! Опа! Майко, аз съм кучка! Не бе, защо така, бе? То трябва да изблъскам, това е моята врата си пак. Не! О, не обърках посоката, кучка. Отивай за напред да я фащаш, аз те чакам. Аре! Ти верно ме чакаш. Не натам. Аз сега. Айде! Патка. Абе! Кой е? Аз съм те зарил един път, иди да плямпаш. Абе! Аз съм Къде ме прати, бе? Аз съм подивам манижата шляпам. Отзад ли си ми ли? Няма тук тъй look back няма. Look behind няма. Оп, ко правиш, бе, не паркирай тук в моята линия. Сега не я блъскай, моля се. Си... Семет. Чакай са. Пак не успях. Трипериш, нали? Да! И аз. Да, уникално. Епико! Чай. Опа, така. ти направи нещо, аз Към тук вратата. се завъртя. Към вратата! Не, пази топката! Не, топката, бе, мене пази! Спокоен заради те. Не мога удря, кучка! Къде е топката? Така, бум! Е така. Чай се. Не, минах под нея! Пак ли? Молеца, топка, молеца, що уважавам пъти. Не, това е обрата на вековата, не аз си изкъртах това! Аз чек направо. Мале. Виж, гледайте, искат от писверска ковдар ти флегми сме. И баси артериите, ама пак го правихме. Аз трипера ти казвам, трипера бахи. Че ще падна от всяк ти казвам. Баси адреналина. Аз умирам пърста. Аз целя съм потен вече. Еле, аз не съм. Трябва да спрати една топка, ти не искаш. Аре, бе. Не така. Идваш ли отзад? Идвам.
Опа, не натам. Не натам. Аре бе! Не! Стана, опа. Аре! Не! Дайте ме до топка! Ние, ма наистина пак ще е интересно да... Опа, да играем и с... А така, остави ме, моля ти се! Гай, типа и ти аз направо ще умра от напрежение, ти лут ли си? Абе, не ми взимай. Стилмат. Опа. Разкарай се от тука. Мале, къде ми изпративате? Ама ни те разруших, нали? Не съм като тебе. Автогол! Турчка, майко, как Автогол! Айде! Автогол. Айде бе! Омага, това е лудовате. Как може да ти- ти Аз колко автогол си карах. Карал ли се? Само един или два? Това не знам много. Как съм, може съм такъв, бе? Абе, кой ще стане, ако сме равни? Не знам, ти ще биш, трябва да има дуспи. Не знам, че ти ще биш, защото аз нямам късмет. Да, ти нямаш късмет, аз ти изхвърлен, йо. Да. Не! Моля Не! те! Да! Пате, как така ще я мисля, бе? Ти лут ли си? Като бавно развиваш тия мисля, гледай са! Ти пък го скипна. Много му е страх, ти казвам. Не. Аз Айде, в скобата! Къде отиде топката, бе? В Карлуко. Скачай. Чакай! Скочих. Мерси. Опа. Не, сега се вкараш. Аз се накланям наляво сега. И сега се накланям наляво да ти кажа. Ти влея вратата. Чакай, има време! Не! Мазен! Не! Мазен! Не, ти имаш буст! Айде! Гол, с града! Ау! Пак achievement, far away. Айде да пипам, искаш сега 8 секунди остава. Я гледай са. Айде, дай, не пипай, искам да ми кой ще стане. Ще стане гол. Гекъв голатем, гол за милиони! Ме злой сега, ще пипаш ли? Не, няма, обещавам. Така пипам тогава. Аз си ми вкарал гол, аз ще го ти казвам. Айде двамата спойте и без да вкараш, А, без да така. пипаш. Ма то ще има дуспи такова. Чай, то не мърда времето, чай ще я бутна само. Не, тече. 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 Я да видим да се блъснем с тия. Тряс! Тряс! Да. Овертайм! Колко минути има това? До гол е! Ти ще ма победиш. Това е до гол! Решаващото, завършихме 1-1 и сега вече овертайм абате се решава всичко. Знам, направо... Мале колко е напрегнато са. Ти трябва на лайвстрим да го играем, казвам ти. Ще сривим публиката. Опа, пропуснах и да. Да, и аз. Да, аз се пропуснах заради тебе даже. Не! Фак! Ма тя се търкаля половин час, аз се мислях. Не идвай! Абе, кучо! Набери количко! Бате, ти си много бърз, бе. Да, пак ти ми вкара от началото си 100 гола. Ти къде си, що ме чакаш тука? Не може ли? Пустай, бас ти ги убираш цяло 30 минути. Събра с 1000%. Фак! Изкарваме от тука! Не е честно. Аут, С понт, подавам си тука с стената си правят войни. Добре. Добре, успокоих се. Рекаре. Аз не знам каква стратегия да направя. Опа, изпуснах я. Не така. Не бе! Откарах се. Тя Вокси, ако гледа клипа, направо се пръсне от смях. Кой? Вокси. Кой е това? Дете играем с тях с много тенк с Вокси и с други там, защото той нали така по-добър някакъв. И... Айде, не! Лате! Не, край всичко свършва! Да, моля се, да! Де ти си принцеса, гадна! Автогол! Как няма да изкараме? Вие късаме! На предприятието бавно се изминава от мен, аз направо не мога повярвам. Не! И така това беше края, ще правим още такива и вие сте нашите дамаджани с ракия, ще се видим следващия път. И чао! И да, и чао. И абонирайте и днеска ще ходим на село.